Кмета категорично забранява поставянето на плакати и други материали на сгради и обекти общинска собственост, както и на спирките на градския транспорт. Те не могат да се слагат и по дървета и стълбове. Забранява се и ползването на градския транспорт за агитация. Плакати е разрешено да се поставят на частни имоти с разрешението на собственика. Агитационни материали не могат да се слагат в изборните помещения, както и на разстояние, което е по-малко от 50 метра от сградите, в които се намират те. Партиите и коалициите трябва да премахнат Рекламите в 7-дневен срок след изборния ден. За нарушение на заповедта на градоначалника са предвидени санкции.